faudra être grand, oui. On est dans l'obligation de résultat. L'issue finale approche et... Намираме се в задължението да спечелим три точки срещу един солиден отбор на България, който се представя добре като домакин. Така че ще трябва да дадем всичко от себе си за да спечелим победа. Да, и 2009, когато се игра бараж, но едно е да игра бараж, друго е утрешния матч. Все пак има още един матч до края на групата. Не е точно същото, което като чувство се изпитва в матч бараж. Не започнахме матча с нужната агресивност. България е още по-добър отбор, колкото Люксембург, така че предстои един съвсем различен матч. Този матч обаче за нас е едно задължение като резултат, като победа, така че не бива да се оставяме наистина да заспим в определен период. Трябва да започнем от самото начало агресивно и да спечелим трите точки. Твърде много се връщаме назад, коментираме този матч с Люксембург. Утре един нов ден, един нов матч. Просто трябва от самото начало да покажем на българите, че сме тук, за да спечелим. И това трябва да бъде нашата задача. Всички, които са повикани в националния отбор, заслужават да бъдат там. Това са играчи на Барса и на Реал, знаят за какво става дума и щом са повикани в отбора, ще се справят. Est-ce des questions de la presse bulgare? Българските журналисти въпроси. Ok, merci. Jean-Noré Séguier, RMC BFM. Не бива чак толкова да акцентираме върху това, но всеки ще поеме своята отговорност. Аз ще поема моята отговорност, от както са ми поверили капитанската лента, да ще проведа някои разговори, но и всички останали ще поемат своята отговорност на терена. По-скоро може би надалява разочарованието, че не си в титулярните 11 и въпреки това смята, че тъй като млад е млад отбора като цяло, всички искат да се изявят и желанието им е да бъдат, разбира се, повече минути на терена, отколкото 10 минути, но фактът, че са повикани в националния отбор, им дава голяма амбиция и не си спомня по-добра атмосфера в френския национален отбор, колкото сега. Все пак случва се и в Шампионската лига, и в Лига Европа, и в квалификация да се играе на подобни стадиони. Всичко е на психологическо ниво и трябва да се има преди също така, че българският отбор играе много добре като домакин, вкарва много голове и допуска също голове и трябва от самото начало Франция да бъде доминиращият отбор на терена, да покаже, че е дошъл тук за победата. Et être dominant dès les premières minutes du match et ne pas donner confiance à cette équipe qui est capable de réaliser de très belles choses. Après, ils marquent beaucoup de buts et ils en concèdent beaucoup également à domicile. Donc, à nous d'être vraiment très solides, de répondre aux exigences du très haut niveau et d'être efficaces dans les deux surfaces.